Здравей, България! Добро утро на всички, които отварят очи сега, в минутите след 8. И разбират, че нашия централен гост тази сутрин е министър на вътрешните работи Валентин Радев. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Да успели вод на недоверие на тема сигурност, повод ли да се смята, че сигурността не е един от най-сериозните проблеми, с които управлението не се справя добре, според вас? Не знам за какво е повод, но очевидно е много чувствителна тема и касае всеки един и винаги е във фокуса, без значение дали ще има вод или нещо друго. Всички стигаме до, в крайна сметка, до сигурността. Това е една от най-чувствителните теми. Вие си го знахте и когато се занимавахте. А защо не ви се видяха убедителни аргументите на левицата? Или по-скоро, като въпрос ще го задам, видяха ли ви се като повод за мерки, промени, спешни решения? Те са решили така. Лично мен, ако ме питате, и аз го показах с тенденциите. Те там хващаха в мотивите. Хващаха отделни случаи, върху тях градяха някаква логика. Според мен не е правилно това. Аз съм бил в парламента. Трябва да се хванат, да се направят анализи, да се видят тенденции и тогава да се атакува нещо. Примерно как се движи Министерството на вътрешните работи в момента. Тенденции са съвсем други. За убийства, за грабежи. Аз съм се подготвил винаги хода за пак отвъд. Показвам графики, надали се наложи тук, но показвам тенденции. Като погледна тенденции, изглежда, че ние се справяме сега добре. Нямам предвид себе си. Имам предвид Министерството на вътрешните работи, правителството. Това виждам. Въпросът е, че хората виждат това, което е на повърхността, това, което се случва. Ако отдолу текат някакви процеси, които вие сте започнали и ги изследвате в тенденции, които виждате как се развиват, това не е стигнало толкова резултат, но не е дошло. Даже когато опозицията искаше вашата оставка и вие казахте, че не виждате причина да си я подадете, но мнозина се запитаха какво трябва да се случи, за да видите такава причина. Аз няма да съм край сега да казвам и да дойдат хеликоптерите и да почнат да бягат бегалците с хеликоптери. Нали, аз само показвам това какво е било преди и сега, за да кажем дали сме добре или не, трябва да се сравним. Примерно с бивши периоди, стари периоди, назад, година, две, три, десет, аз правя за 10 годишен период, така съм помолил администрацията, те са направили тези анализи и с това сравняваме. И с това казваме, убедителни сме, да. И освен това, медиите вие показвате, разбира се, не казвате 10 самолета кацнаха днес успешно, казвате един, имаше проблем на кацна. Винаги вие, така. Разбира и преди 10 години и така това е разбираемо. И когато се казват такива неща, нали, на пръв поглед, да, има нещо там в Министерството, има нещо в сигурността. Не е така, ако се погледнат тенденциите трезво от анализатори и от хора, които са били в системата, които са работили тази работа, би трябвало да бъдат по-мерени, по-внимателни и да казват да. Сега се справя добре, но искам още по-добре. Ние всички го искаме. Въпросът е, същите тези медии преди няколко месеца не разпространяваха новините за избягали затворници или арестанти, защото такива новини не стигаха до нас. А сега имаме повод да го правим, защото има такива бягства. Да, да. И това е въпросът. Как си го обяснявате? Тези, примерно, повтарящи се успешни опити на арестанти и затворници да избягат. Системен проблем ли е? Проблем на политическото ръководство или къде на... са повтарящи се опити? Вижте, повтарящи опити. Вижте тук колко са били 90. Вижте, 2005-2008 година. Е, те укривани ли са били 2005? Не са укривани, ето ги. Тогава са ги знаели хората. И аз за това казвам, тенденции са важни. Къде са те повтарящи се? Вижте ги тези периоди. Е, тук се повтарят. Но те са малки. Сравнете. Затова казвам, тенденциите са важни. Искате да кажете, че у нас повсеместно и много се е бягало от затвори и арести, сега пак се бяга, но по-малко. Ма, не го казвам аз, статистиката да го показва. А статистиката на фона на останалите държави европейски, към които се числим, какво показва това? Норма ли е? Същото е. Примерно, аз мога да ви покажа, просто нямам сега за бягствата, но мога да ви покажа за убийствата в другите държави. Имам графики такива, които могат да... И те показват, че там убийствата в другите държави, които ние се сравняваме, са... В пъти, ако не в пъти, то поне повече. Ето са тук на граф. Вижте, червеното е България. Да. Къде сме ние с убийства? Вижте колко държави са преди нас. Чакайте само да видим дали ще може... Не знам дали ще охванат. Ето ги, аз ще ги диктувам, ако не ги виждате, защото са малки. Литва, Латвия, това е Косово, Албания, Турция, Черна гора, Финландия, Белгия са преди нас. На 100 000 души убийствата. Е, къде има убийства в България повече? Те са и по-големи държави, може би тези, които са. Финландия, кое е по-голямо? Белгия, какво е по-голямо? И така нататък. И нали? Какво значи излиза от това? Че ние, които в момента си говорим за това как трябва да се реформира системата и дали някой има тази смелост изобщо в политиката да се захване с тази тема, това е без значение, защото и реформирана, и нереформирана, и бягствата от затворите, и убийствата, и битовата престъпност ще бъдат на такова ниво. Не, няма да бъдат, няма да бъдат на такова ниво и ние се стремим да го намаляваме. Само показах тенденциите в защита на това, което беше казал в мотивите на вод. Това ме попитахте. А иначе ние се стремим и всеки ден ставаме по-добри и намаляваме. Които и да дойдат, и след нас ще дойдат правителства, също гражданите трябва да искат от тях. Да намаляват тези убийства, да намаляват тези пътно-транспортни произшествия, примерно. Тези отклонения или от бягство от затвора. Това е така. И ние подобряваме дейността си там.
и правиме доста добри неща. Само едно мога да кажа, че понеже става въпрос за някакви сравнения. Никой не ме пита, например, какво стана с 112. Само преди половин година, когато аз дойдох, една година в министерството, ми той не работеше телефон 112. Ма, постоянно да пропадане има имаше. Да ви кажа, то винаги ще има. Добре. Той е телефон, не само у нас има оплакване, но да. Той работи стабилно. Има договор вече за поддръжка. Системата работи. Направихме и кол. Това означава всеки автомобил сам да се обажда без значение. От водача, да, и така нататък. Сега за хората с увреждания го правим и него август месец ще бъдат пробите. Тоест всичко това се изпълнява. Има много хубави неща, които се правят и това го прави нещо правителство. Да, чух тази теза, че всъщност това, което се прави, много по-малко го комуникирате в сравнение с тези проблеми, които изникват. Обаче проблемите, които изникват, правят впечатление. И в мотивите на БСП, да речем, беше и това, че тези 2000 души, които казвате, че са назначени в системата на МВР, не отчитат тези други 2000, които преди това са излезли от нея и че всъщност недостига, този недокомплект си го има и продължава да е същия. В мотивите, ще го кажа така, имаше много нисти. Да не кажа грешки. Защо е станало така, не обсъждам. Така са подлъгали госпожа Нинова и тя говореше. Назначени са. Трябвало да бъдат назначени 6000, пък те назначени 1000. Аз казвам отговорно. Тези 1000 бяха назначени преди нова година. Не по-малко от 1000. Ние назначихме 1034. Разбира се, някои напускат. И ние казваме, добре, ето ви цялото число. Ако питате за те, които напускат, защото има информация отвътре, и така трябва, ние не се крием. Да, ние сме назначили повече. 1700. 613 са напуснали. Като ги извадим, се получават над 1000, които остават. Тоест това число над 1000, такава е нашата цел. Въпреки, че го направихме само до нова година. За половин година. Трябва да го направим до края на мандата. 4 години. Ние го направихме веднага, защото знаехме колко е важно за битовата престъпност, за конвенционалната, както я наричат. Тези хора да отидат в така наричате мобилни групи при хората, те да го усетят. Това усещане, което има да падне надолу. И според мен това постепенно се случва. И ние сме ги назначили. И няма никъде никакви грешки в числата. И в момента, там това объркване 2000, една справка бях дал писмено, ние сме открити винаги, там са дадени 2000, като ги извадим и се получават около 700. Да, да, ма те в момента бяха на обучение дни. Там 6 месеца е задължително обучението. Няма друга система, в която когато се влиза, отиваш веднага на обучение 6 месеца. И като излезат тези, които са назначени с конкурси, те се преливат и стават винаги над 1000. Достатъчно ли ще бъдат? Добре, хубаво. Въпросът е колко ви трябват. Така не е достатъчно. Ние искаме още повече. Винаги, където срещните ми с кметовете, където бяхме, всички кметове ми казаха две неща. Първото, ако може повече, бяха трима, сега са двама или един. Моля ви се да бъдат повече инспекторите или хората, които виждат селцата в общините. Да, да, ама ние имаме ограничен бюджет. 50 хиляди си ни казали, 1 260 000 000. Толкова е дала държавата. Така са гласували народните представители. И стигаме до Ботевград, там където така е решила държавата, толкова сили да има на МВР, където един престъпник се разхожда. Така явно под сурдинка се знае, че е там или най-малкото едно престъпно обкръжение или обкръжение, към което трябваше да се проявява особен интерес от страна на службите, защото вероятно връзката между него и тях я има. Знае, помага, съдейства или се избива съответно на финала с този човек. Други купуват, пазаруват и това пак на никой не прави впечатление. И какво става ясно? Защото Ботевград е един пример. Той можеше да е от Троян, нали? Или откъдето и да било другаде. И там щяхме сигурно да установим също, че полицията не е достатъчно или че вие не е работила адекватно. Вие казахте, че там държавата толкова е дала. Не е така. Тя държавата ги е дала от нас. Това е наша грижа. На управлението, на политическото, професионалното, да разпредели тези кадри. Така сме записали в програмата си. Така да ги разпредели, че трябва достатъчно и най-малкото навсякъде, където има повишена криминогенна обстановка, да има такива полицаи. Е, Ботевград отдавна се знае, че е повишена криминогенна обстановка. И не са били достатъчни. Затова освободихме директор на областната дирекция, неговия заместник, защото не са управлявали добре неща. А той ли трябваше да реши колко души му трябва? Разбира се, не може в областната дирекция, която се намира тук в София, да е пълен щата, а там да отиваме от 60-40 някои назначени. И го питам, защо той не може да даде отговор за това. Тоест, той има празни щатове, не назначени точно хора. Така. И ред причини почва да ми обяснява, защо там никой не искал да ходи, защо никой не иска да ходи, защо няма авторитет полицията. И това са слабости. Бяха освободени тези пряко, които са отговорни и направено необходимото. С нов директор, сега правим реновирането на ново, т.е. нови сили, отива жандармерия в момента присъства, докато се успокоява. Разбрахме това за жандармерията по ситуацията с записана от камерите в, с ромската сватба. И тогава си спомням, кмета на града каза, ами те, никой не е правил забележки до сега на тия хора за шума, защото просто няма този капацитет полицията да ходи да се отзовава на сигнали за шума. Те са били супер изненадани, че някой им прави така забележка. Реагирали са по този начин, защото не им е хрумвало, че може някой да им направи такава забележка. И това благодарение на факта, че сега има жандармерия, която обаче ще си тръгне после, нали? Няма да е там вече. Да, да. И? След това ще има полиция.
Ако трябва, ще има пак жандармерия и ще постъпваме съгласно правилата. И всички, които... Не е верно, че не... преди това са предупреждавани за шума, не са изненадани изобщо, между другото, но това е факт. Значи там авторитета на полицията в Ботевград е бил намалял. Поред причини, ние сме ги анализирали, аз присъствах там, заедно с областния управител, заедно с кмета на града и всички кметове присъстваха, поканихме ги на всички общини и кметски наместници и разговаряхме с тях. Сградата на МВР. Така че знаем там какво се е случило, поправяме се и цялата област, Софийска област, защото това е областта дирекция, ще има прераниране. Тоест балансът трябва да бъде спазен и там, където има такива групи хора, като тези, в Ихтиман има също такива и на други места, допълнително сили. А има ли вече някаква яснота на колко места, в колко дирекции, да речем, на МВР има възможност за назначаване и свободни щатове, както казахте, по подобие на Ботевград, обаче това не е направено, защото това е казус, страшен казус, ако има такава възможност, а не се прави. Има, то не е казус, значи има свободни щатове. На нас са ни дали парите за 44-45 хиляди души. Има и свободни щатове до 50. Но специалистите ще ви кажат, че то оздравително да има известен брой щатове. То не може всички да бъдат назначени. Ни трябва да има и много назначаеми, трябва да има системата да се движи. Но ние не можем да ги назначим, защото средства са ограничени. Но ние правим това, което сме обещали. 1000 души. Така е причислено, че тези 1000 с полицейски правомощия при това, тези, които отиват буквално по пътищата, са полицейски инспектори, т.е. полиция и жандармерия, такива каквито видяхте, вие казвате в Ботевград, това назначаваме. Те отиват с мобилни групи. 630 такива мобилни групи, които са из цялата държава, с автомобили, безсрочно, също никой не е оказвано. Ние горивото, никога не е било това в историята на МВР, безотчетно горивото буквално. Тоест, това отчетно е безлимитно. Сега, понеже битовата престъпност е един от най-страшните въпроси за обикновения човек, на който му крадат кокошките, нещата в двора, който се страхува за живота си, за това, че може да бъде пребит, изнасилен и така нататък. Дори без да е необходимо нещо да бъде откраднато. Просто защото има такива хора, които живеят сред нас и по този начин разсъждават. Появи се и още нещо обаче, свързано с тези бягства на арестантите. Веднъж при Пелов и... този с когото се стреляха. И втори път при Летница, този, който взе заложник жена, доколкото си спомня, и който заплашваше свидетеля по делото, което го оставя в арест и в затвора. Въпросът е дали не става вече и психологически проблем за хората, които съдействат за разкриване на престъпления днес. Факта, че те не са сигурни дали някой няма да избяга и първо да се отправи към тях, за да се саморазправи. Това послание, което излиза от последните случаи. Със сигурност хората се преценяват и с право. Тук е мястото на полицията, въобще на институциите, на държавата. Защото не е само полицията отговорна за това. Полицията е еманация на всичко, което се е случило от раждането ни. То възпитание, преди това след това училище и така нататък, и накрая идват едни, ние трябва да се справим с техното лошо поведение. Да. Значи всички трябва да се замислим, включително местната власт. Но съм съгласен с вас, че хората се преценяват, когато те избягат, затова нашата задача е да има авторитет на институциите, да има авторитет на полицаите. Щом ги видят и да ги хващаме. Никой не споменава и вие не го казахте, но той 15 годишен дете избяга от врат си, не го хванаха. Споменахме го и сутринта го споменахме и казахме, минала една полицейска кола, разпознали са го и са го прибрали. Тоест, ние ги хващаме и няма буквално пропуск от тези, които са отклонили там или избягали. Колев търсиме в момента. За Колев ще да ви питам, като казахте, ние ги хващаме. Продължаваме да ги търсим. Хващаме ги. Имате ли, вървите ли по някакви следи или нещата изглеждат безнадежни, още се чудим дали е жив или. Не, никой не изглежда безнадежни нещата. Ние търсим още втория, който е избягал по времето на Орешарски. Там двама са избягали с автомобила с лампата. Един е в Португалия хванат, търсим го и другия. Ние търсим всички тези, които са отговорни пред закона. Няма спиране. Въпросът е те да знаят, че рано или късно ще бъдат хванати и наказани, което също е важно. Това прави държавата и винаги трябва да го прави. И то е страх от това наказание, трябва да възпира други. Това е превенция. Тези, които са леко са така на ръба да направят ли някаква грешка. Не трябва да го правиш, от рано късно ще получи наказание. Посещате ме с това, което казвате и за случая с летището. Помните, когато търсихме виновни и много дълго една проверка тече. За тези, които преминаха без да бъдат проверени пътниците. Сега ще бъдат уволнени петима служители. На мен ли ми се струва или много дълго продължи тази проверка? Не е дълго. И аз чак да кажа да се хвана за това, което казвате. Защо да е дълго? Как решихме, че е дълго? Сравнено с кои други случаи? Има правила. Две седмици е най-краткият срок, месец е най-дългият срок. В този срок трябва да го направим. Те го направиха за месец, аз го върнах, защото не видях, имаше дисбаланс в наказанията. Помолих отново да прегледат, прегледаха всичките и дадаха наказанията и аз ги обявих. Тези не ги обявих. 15 души и 15-те са буквално наказани.
Сега ще... И петима уволнени от тях. Започне проверка и в Пловдив. За този пък арестант, ето вие му се възхитихте на физическата форма. Скочи от втория етаж на туалетната за служители. Защото другата за арестант е била по-далече и му предложили служебната. Там колко горе-долу време ще е необходимо според вас да се разбере кой е отговорен за... А ние знаем и сега кой е отговорен. В смисъл, има правила, по които се удостоверява това. Ние иначе веднага знаем. Значи там началник на народното управление не е създал напогината организация. Този, който го е съпровождал, е сбъркал, че го е пуснал в тази туалетна без решетки. Има и други, но да речем, че имало причина. Веднага трябва да има охрана долу, горе, на покрива, където трябва. Не са го изпълнили, това не са го направили. Ние го знаем, но има си начин. Там се пишат обяснения, има дисциплинарна комисия, минава време сроковете, които ви казах, и след това се постановява наказание. И някаква отговорност се търси. Сега говорим за конкретните случаи. Всеки един от тях има своето обяснение и вие го търсите. Въпросът е дали има такива системни проблеми, които извън вота и извън така често дъвканата тема за сигурността, наистина налагат някакви промени. Да. Системен проблем, примерно, е голямата структура на министерство. При него са правени, както синдикатите ми казах още преди година, когато се видяхме първите ни срещи, тук всеки идва и прави някакви промени от днеска за утре на парче и всичко е увъртолено. Ама въпросът е, че ги прави мънички тези промени. Той не прави голяма промяна. И това е упрека и към вашето ръководство, че да, има тежка политическа цена реформата в МВР. Можем да се сетим за това и ние. Въпросът е, че някой трябва да я направи. Затова ние решихме да го направим по правилния начин според нас. Като дойде, други могат да решат друго. Но за сега и синдикатите, и всички, които знаят за тази реформа, да я кръстим, както вие казвате, за тези промени, структурна, ще го направим с науката. С помощ отвън, с тези, които знаят правилата, знаят наукомерните методи и ще ни помогнат. Включително Световна банка имаме доклад. Решени сме да го направим това бавно, внимателно, с съзнанието на всички, да ги въвлечем в реформата буквално. Всички да са съгласни, за да се случи. Последен въпрос, защото времето ни изтече. С каква информация разполага МВР по случая с тези 114 души, получили българско гражданство, издирвани от Интерпол, за които алармираха от ДПС? Да, аз мога да ви кажа какво се прави всъщност. Значи има такава дирекция, която българско гражданство се казва, тя се намира в Министерството на правосъдието. Има един съвет, който съветва министъра на правосъдието. В този съвет участие имам представител на Министерството на вътрешните работи. Нашата задача в този съвет е, когато ни дадат имената, ние ги проверяваме по системите. В ШИС, в вътрешно полицейската система, проверяваме Интерпол, включително има ли данни за него, и уведомяваме съвета. Те казват на министърката, тя го дава на президентство. Президентство, за това отговоря госпожа Йотова, така е решил съгласно Конституцията президент. И те дават или не дават гражданство. Тоест, нашата задача е да проверим има ли ги в тези системи. И ще ви кажа едно число. От 2013 година до 2018, първите 6 месеца, да спрем до 2017, 143 такива сигнала сме дали обратно и на тези хора не е дадено гражданство. Тоест системата работи. Дали на тези какво точно е станало, дали има някакви пропуски, проверката ще проверя. Аз ви казвам в момента каква е информация в Министерството на вътрешните работи. Въпрос е, имате ли някакво предположение как е станало това с пропуска тогава, след като не мога да имам. Системата не е в нашия ръце. Тя в правосъдието и в президентството ние само помагаме и проверяваме. Ако има пропуск при проверките, това ще излезе от тази проверка. Дали ние не сме проверявали качествено? Но аз ви казвам, 143 случая сме проверили, сме казали да. Вие проверявате през системата на Министерството на правосъдието? Не, ние проверяваме през системата ШИС, през системата на Интерпол и през какво може да не работи в тази система? Всичко работи, там трябва да се намират тези неща. И ние даваме сигнали и казваме да, ето 143 случая за тези 5 или 6 години. Искате да кажете, че е възможно тези 114 души да вие да сте обявили това, че те се издирват и въпреки всичко да е станала грешка и да са допуснати? Не мога да кажа нищо. Проверката ще провери. Там ли може да е грешката? Не знам. Въпросът е, грешката при вас в системата ли се намира или се намира по пътя от вашето уведомяване за това, че те се издирват до издаването им на... И двамата с вас трябва да изчакаме проверката. Сега да гадая къде е проверката, аз казвам ние какво правим и каква е нашата отговорност. Така работи системата. Разбрах ви. Не остана време да ви питам за мигрантите, но ще направим. Да кажа две думи само да ви питане и вас. Празник, 139 години МВР, на 5-ти, заповядайте, Незнайния войн, след това в Ариана ще има тържество. Така да отпразнуват служителите на Министерството на вътрешните работи празника си. Много ви благодаря.